Здравейте. Аз съм Кристина Христова и съм директор на Център за култура и дебат Червената къща. Благодаря ви, че дойдохте на тази лекция. Първо искам да благодаря на Американското посолство, че организира лекцията в България, защото мисля, че моментът е особено важен. В момента да разбереме какви са причините за радикализацията на младите хора и какви са новите похвати на неонацистските идеологии по България и по света. За лектора Кристиан Пичолини, който е всъщност основният герой тази вечер. Той е режисьор и продуцент, носител на наградата Еми, активист срещу движението на омразата. Завършва международни отношения в университета Депол, с отличие създава своя собствена глобална компания за развлечения и медии и е назначен за член на комитета Грами за рок-музика в Чикаго и на Международния фестивал за филми и музика в Чикаго. През 2010-та се основава Живот след омразата, неправителствена организация, посветена на противодействие на всички видове расизъм и насилствен екстремизъм. През 2016-та Живот след омразата стартира Exit USA, единствената програма на Северна Америка, ръководена от бивши екстремисти, чиято цел е да помага на хората да оттеглят подкрепата си от идеологиите за превъзходство на бялата раса. През 2015 година Кристиан публикува мемуара си «Романтично насилие», мемуарите на един американски скинхед, където в детайли описва участието си в ранното движение на скинхедите за превъзходство на бялата раса в Америка. Книгата се използва в курсовете в Йелския университет и Нью-Йоркския технологичен университет. През 2016 година печели наградата Еми за ролята си на продуцент на кампанийното видео против омразата Exit USA «Има живот след омразата». Повече за неговия живот давам на него да разкаже. You should get a microphone, I think. Hi, everybody. Thank you so much for coming. It's a real honor to be not only in your city, but your country. I have a lot of friends from Bulgaria, specifically Sofia. Now I can go back and tell them how wonderful their city is. Здравейте всички. Радвам се, че съм сред вас. Благодаря ви, че ме приехте в сред вашата среда. Аз имам много приятели от София, от България. Сега, след като имах възможност и аз да я видя, ще се върна и с радост ще им разкажа колко много приятели съм създал и тук и каква чудесна страна е. She was nice enough to tell you about all the things that I've been working on recently, but I'd like to tell you why I work on those things. Нашата домакиня беше достатъчно любезна да ви запознае с повечето проекти, по които работя в последно време, но пък аз сега ще ви кажа защо съм се захванал с тях. 22 years ago, I left the American neo-Nazi skinhead movement that I helped build. I was 22 years old at the time, but I had already spent 8 years from the time I was 14 years old in America's first neo-Nazi skinhead group. Преди 22 години аз напуснах американското неонацистско движение, един от чието създатели бях лично аз. Тогава бях на 22, сега съм на 44. От тези 22 години 8, т.е. от 14 годишна възраст, бях прекарал в това движение като неонацист. But before I take you down that road, I wanted to just tell you that I was a very normal teenager. I may have had a bad haircut, and I wish I still had that hair. Maybe not that hair, but... Преди да стана това, което станах, аз трябва да ви кажа, че идвам от едно напълно нормално американско семейство. Бях тинейджер, юноша, като всички останали. Винаги бях с зле постригана коса. Сега и да искам, не мога да я пострижа, искам и сега, ама няма как, като някоя ще се прическа да имам. He's telling you the jokes too? Very good. Everybody's laughing, as you can see. You know, I was a very normal teenager. I loved to play football. And when I say football, I mean soccer. I loved to chase girls. But I also had very low self-esteem, and I had self-confidence issues, not unlike all teenagers. Бях напълно нормален тинейджер, нормален юноша. Обичах да играя футбол. Под футбол разбирам не американския, това, който играете вие в Европа, обичах да гоня и мацките, но проблема ми беше, че имах ниско самочувствие и че имах проблеми с така, кой съм аз, не можех да се изживея като пълноценна личност тогава и да придобия необходимата увереност. My parents were Italian immigrants who went to the United States in 1966. And when they got to the country, they had to work very hard to make a living and to support the family. So they were gone sometimes 7 days a week, 12 hours a day working. Родителите ми бяха италиански имигранти, пристигнали в Съединените щати 66-та година. Аз почти не ги помня от моето детство, защото те още с идването си трябваше да започнат работа.
за да издържат семейство. Мен и брат ми, това бяха 12-15 часови работни дни, 7 дни в седмицата. Може да се каже, че аз почти не ги виждах. And because of that, I was raised by my grandparents, and I was a very lonely kid who didn't really know if I fit in into American culture or Italian-American culture. So I was bullied quite a bit because of my name and because of my parents not speaking English, so I felt very much marginalized and on the sidelines. Бях доста самотно дете, доста затворено, не знаех към коя култура принадлежа, дали към италианската, в която бях роден и бях отгледан, разбира се, от баба и дядо италианци, или пък американската, която ме заобикаляше от всякъде, в крайна сметка не принадлежах и към двете. Това даваше отражение върху статуса ми в училище, много ме тормозеха, по-големите ученици виждаха, че не съм като тях, че още не знам много добре английски език, говоря с акцент, и това им даваше причина и повод да ме тормозят и да ме бият едва ли не. Growing up, I really resented my parents because I didn't understand why they were gone so often. So I became very resentful of the fact that they didn't speak English, that they weren't there, and that we didn't fit in into American culture. Докато израствах на практика без родители, аз им бях много сърдит. Не можех да разбера защо те ме оставят да ме гледат баба ми и дядо ми, да живея самотен. Не можех да разбера защо не си дават труда да научат английски език, да се впишат по-добре в американското общество. Аз не си давах сметка, че те го правят за мое добро. Аз им се сърдех и бях преизпълнен с злоба към тях, защото ме бяха оставили да израствам самичък. So when I was 14 years old and I was searching for my identity, and finding out, trying to figure out where I fit in into what community, I was standing in an alley smoking a joint, and a man came up to me who was twice my age. He pulled a joint from my mouth. He looked me in the eyes and he said, "Don't you know that that's what the communists and the Jews want you to do to keep you docile?" И така, на 14 годишна възраст, аз се чудех наистина към кой свят принадлежа. И веднъж се бях осъмотил в една тясна уличка между две сгради и си бях запалил една ганджа и така си седя и си пуша и се чудя, нали, на кой свят съм. И до мен се приближава някакъв човек, два пъти на моята възраст, и ми вади цигарата от устата и казва: "Я да не пушиш това нещо, евреите и комунистите искат да го пушиш, за да може да те побъркат и да манипулират съзнанието ти." And to be honest, I didn't know what a communist was. I don't think I'd met a Jewish person, and I didn't really know what the word docile meant. Честно казано, до тогава аз не знаех нито какво е комунизъм, нито си спомням да съм срещал жив еврей някога през живота си и нямах представа по какъв начин чрез тая ганджа те могат да ме поробят и да ме направят зависим от тях. But I felt powerless. And this man, who was twice my age, who was America's first neo-Nazi skinhead, promised me that if I was to go with him, all of my problems would go away. I would find paradise. Но честно казано, аз се чувствах самотен, чувствах се объркан, отчаян, и този човек, който в този момент се появи в живота ми, два пъти по-голям от мене, между 25 и 30 годишен, за мен той беше спасение. Той ми обеща ни по-малко, ни повече рая. Той ми обеща да ме заведе в рая. So when he started to tell me that I needed to be proud of who I was, I listened and it made sense to me. When he told me I needed to protect that from the people who wanted to take that away, I didn't know what he meant, but it made sense to me. Така че когато той започна да ми обяснява, че аз мога само да се гордея с това, което съм, изведнъж неговите думи ми харесаха, те ми звучаха логично, те ми звучаха това, като това, което аз исках да чуя. Когато той започна да ми обяснява, че има хора, които искат да ми отнемат това, което аз съм, също аз му повярвах, защото това беше нещото, което исках да чуя. Той човек беше мой спасител. So I started to ride my little red bike up and down the alley because I wanted to be close to them. And then I started to go buy their cigarettes. And then they would send me to buy beer. Yes, at 14 years old they would sell me beer. And I started to become very close to this group of people. Оказа се, че тези хора се събират наоколо, около тази тясна уличка. Аз си карах там червеното велосипедче нагоре-надолу, отивах при тях, мотаях се около тях, те от време на време ме пращаха да им купя цигари, да им купя бира, покрай тях изпих първата си бира, аз бях все още дете тогава, и те полека-лека започнаха да ме приемат като един от тях. And one day when I was riding that little red bike across town to visit friends, I was stopped by three black teenagers who beat me up and stole my bike.
И един ден на този същия червен велосипед, когато си го карах из града и отивах на гости на приятели, ме спират трима тинейджери, чернокожи, и ми теглиха един бой и ми взеха велосипеда. And when I went back and told this new group of friends what had happened, that's when the messaging switched from one of pride to one of hate. They told me that the blacks were moving into my neighborhood to rob and to hurt us, that Mexicans were coming into our country to steal our jobs, and that immigrants were taking things away that rightfully belonged to white Americans. И това беше един решителен повратен момент в моя живот, защото тези хора, като се върнах, им се оплаках какво ми се е случило, че са ме нападнали чернокожи, че са ми взели велосипеда. Изведнъж те ми казаха, че освен гордост с това, което съм, аз трябва да изпитвам и омраза към тези, които са различни от мен. Те казаха, че черните не правят нищо, освен да крадат. Казаха, че мексиканците, които идват през границата, идват за да изместят белите хора от техните работни места. Казаха, че имигрантите идват за да живеят на готово при нас и ние да ги издържаме и да ги носим на гърба си и да ни отнемат всичко това, което по право ни принадлежи. And this man who was a master recruiter saw that I was searching for an identity. He saw that I was looking for a community to belong to. And he understood that, like most young people, and me more than anybody else, because I was very idealistic, wanted to do something that mattered. И този човек, който ме приюти при тях, той видя какво ми е нужно на мен. На мен ми трябва самоличност, на мен ми трябва самочувствие на човек, на мен ми трябва общност от хора, към която да принадлежа. И на мен, понеже аз тогава, като всеки млад човек, бях идеалист, ми трябва някаква кауза, нещо към което да се стремя, с което да променя света към добро. And he focused my basic fundamental needs of wanting to be somebody, wanting to belong and wanting to know who I am into anger against somebody else and blaming them for the insecurity that I felt. И всичките тези основни човешки нужди, които аз изпитвах тогава, които той толкова ясно беше напипал, например, да бъда някой, да знам за какво се боря, да знам към кои принадлежа, кои са моите приятели, коя е моята среда, той успя да ги фокусира в едно единствено чувство, чувството на омраза към тези, които до момента всичко това ми бяха отнели. It turned from pride to hate to eliminating the enemy, and it made me feel like I was fighting a noble cause. Той ме накара от гордост, че съм човек, да привключа към омраза, към омраза към врага и да се приобща към неговата благородна кауза, а именно този враг, да го елиминирам. So at 14 years old, I went from this young, innocent boy who was searching for something to this person who now was willing to commit acts of violence and hatred against people to blame them for the problems that I was experiencing. Така че на 14 години аз се превърнах от това невинно момче, от този млад идеалист, който търси себе си, в един озлобен, един озверял, огорчен от живота човек, който иска нищо друго, освен да мъсти на тези, които са му отнели всичко, което му се полага по право. For the first year I was taught how to recruit. I was taught how to use propaganda to lure young, vulnerable people that were like me into this movement, and how to take lies and spin them to focus their energy into something that was part of our agenda. Още през първата година от членуването ми в това движение, мен ме научиха как да бъда вербовчик на други хора, как да ги привличам за каузата, как да откроявам сред тълпата податливите, уязвимите, хората, които са лесно манипулируеми, които имат някакви празноти в живота си, които аз бих могъл да запълня, и да ги привличам на страната на тази кауза, за да мога да промивам мозъците им, така както бяха промили моя. And then the man who recruited me, Clark Martel, went to prison for a series of violent hate crimes, one of which was going to a female skinhead's apartment, who was part of his gang. Because they saw her with a black man at a bus stop, they broke into her apartment, they beat her to within an inch of her life, and then they painted a swastika on her apartment wall with her blood. През втората година моя вербовчик влезе в затвора. Защо? Защото той беше пребил една своя съмишленичка, една момическа нарка, затова, защото я видял в присъствието на чернокожи, той е проследил до апартамента и смачкал я от бой,
почти я беше оставил бездиханна, така я беше бил, и с нейната кръв беше нарисувал на леглото, над леглото на стената една свастика с кръвта й. And when he went to prison, suddenly there was a void in leadership. And because I had been around the longest, and I had learned very carefully how to mimic them and to recruit and spread the agenda, I filled that leadership position. И с неговото отсъствие, с вкарването му в затвора, изведнъж мястото на водач на тази група се овъканти. И понеже аз вече бях ветеран в движението, бях доказал таланта си да рекрутирам хора, да вербувам нови членове, да убеждавам, да лъжа, да привличам хора за тази кауза, така да се каже, аз по естествен начин заех лидерската позиция. I was 16 years old when I began recruiting hundreds of young people from around Chicago and around the Midwest of the United States. Eventually I became not only the leader of this first American neo-Nazi gang, but also the Hammerskin Nation, which became America and now the world's most violent skinhead gang. Така че на 16 години аз вече бях главатар на една голяма банда от неонацисти в Чикаго. Рекрутирахме, набирахме членове от този голям град и от целия среден запад на Съединените щати. И след това от тази група се разрасна и постепенно ние прераснахме в едно друго движение. What's the name of that other gang? Hammerskin Nation. The Hammerskin Nation, която беше така злощастно известна като най-склонната към насилие и престъпление неонацистка група в целите Съединените щати. And now I was in charge of hundreds of people across the northern United States and spreading the message even further because I had learned that the best way to spread propaganda within this movement was through music. И изведнъж аз се оказах начело на едно голямо движение в цялата територия на Съединените американски щати с много последователи. Аз се оказах водач, лидер, главатар на стотици хора, неонацисти като мене. И междувременно бях констатирал, че най-убедителният, най-добрият начин да се разпространяват тези идеи е по пътя на музиката. In 1990, I formed one of America's first neo-Nazi skinhead bands called White American Youth. And then in 1991, I changed the name to Final Solution, and we were the first American neo-Nazi skinhead band to play a concert in Europe. През 90-та година основахме неонацистска рок група, която се нарича White American Youth, бяла американска младеж. През 91-та година ги прекръстихме на Final Solution по решението на Хитлер за екстерминация на евреите, знаете за какво става въпрос. И ние бяхме първата неонацистска рок банда в Съединените щати, която изнесе концерт в Европа. At the concert in 1991 in Weimar, Germany, which was this beautiful and historic town that produced philosophers and artists and musicians, these 4,000 skinheads that came from all over Europe, including Bulgaria, went out into the town after hearing my words and telling them to commit acts of violence, and they did. Този концерт беше във Ваймар, един прекрасен, живописен германски градец, дал толкова много на световната култура, дал Гьоте, Шилер, една люлка на цивилизацията. След като ние изнесохме този концерт пред около 4000 души скинари от цяла Европа, имаше и от България, между другото, представители, ние така ги насъскахме, че след това те плъзнаха из града и започнаха да рушат всичко по пътя си. They went into the town and they broke shop windows. They stole beer from pubs. They got in fist fights with the townspeople. And the rest of the town stayed in their homes because to them it was the fear that 1933 was happening all over again. Те, както казах, се пръснаха из града, започнаха да трошат витрини на магазини, започнаха да нахълтват в бирари и да задигат кегове с бира, сбиха се с юмруци с местните граждани и населението на града се изпокри по къщите си и те за момент вероятно са изпитали ужаса, който бяха изпитали през 1933 година, когато кафевористите на Хитлер плъзнаха да вършат подобни погроми. After coming back from this trip, things changed for me. I met a girl who was not in the movement, and I fell in love. And we got married, and we had our first child. След като се върнах от това пътуване в Европа, нещо в живота ми се промени. Запознах с едно момиче, влюбих се в него. Тя не беше член на нашето движение.
Постепенно се събрахме, оженихме се и ни се роди първо детенце. But my wife wasn't what changed me. When I started my transformation, the first thing that happened that was a series of many events that happened was holding my child for the first time after he was born and reconnecting with the innocence that I lost at 14 years old. Но не жена ми беше тази, която ме промени. Събитието, което беше повратна точка в живота ми, беше когато за пръв път взех моето новородено дете на ръце и когато усетих тази невинност, когато видях това малко човече напълно безпомощно и невинно в ръцете ми, аз сякаш се върнах към моята собствена невинност преди членството ми в това движение да ме поквари. For 8 years I didn't have anything to love. I didn't even love myself. And now I had something tangible, something that I could hold, that I could take care of, that I could love. And that helped me reprioritize my thinking. В продължение на 8 години аз бях изпитвал само омраза. Нямах нищо, което да обичам. Не обичах дори себе си. И изведнъж това дете, когато се появи, аз видях, че го обичам него. И това преподреди по приоритети важните неща за мен в живота и промени из основи мисленето ми. But I wasn't strong enough or courageous enough to leave the movement. I decided to stay in because I didn't want to leave my identity, the power that I felt, which was false power, and this community of people that I had built around me. I couldn't find the courage to leave, even though I had abandoned, it started to abandon the ideology. Но аз така и не можах да събера куража, не можах да събера в себе си силите да напусна движението, защото бях го създал, то беше моя рожба, аз бях рекрутирал, бях вербувал всичките тези хора около мен, аз им бях предал идеологията си, аз чувствах покрай това движение едно усещане за идентичност, за собствено аз и независимо, че тази идеология аз постепенно като такава я изоставих, аз не можех да изоставя приятелите си и макар и в по-пасивна роля останах член на движението. So instead of finding the courage to leave, I found another way to stay involved. I didn't go on the streets anymore and commit acts of violence. I withdrew from the leadership position, but I still had this family that was the only family that I knew. So I stayed in and I opened a record shop to sell music. Така че вместо да напусна изведнъж и завинаги движението, аз промених в известна смисъл ролята си в него. Аз се отказах от лидерската позиция, прехвърлих я на други. Бях вече редови член на това движение, но не излизах с тях да трошим витрини и да се бием с хора по улиците. И започнах да изразявам принадлежността си към неонацистското движение, като отворих един музикален магазин и започнах да продавам записи на неонацистски групи. Music was all I knew. So I was starting to import music, Nazi music from Germany and from England. And this was before the internet, so people would drive to my store from California for days, from New York, just to buy this white power music that I was selling. Музиката беше единственото нещо, от което разбирах. Тя беше езика, на който можех да се изразявам. Аз започнах да внасям дискове с записи неонацистска музика от Германия, от Великобритания. И понеже тогава нямаше интернет и всеки да може да си сваля каквото си иска, при мен идваха хора чак от Калифорния до Чикаго и от други отдалечени щати с колите си и шофираха в продължение на дни, за да влязат в магазина ми и да си изберат музика, която им импонира, която им харесва. And the music became so popular that it ended up being 75% of my gross revenue. И тази неонацистска музика придоби такава популярност, че в един момент 75% от приходите ми като магазин идваха от продажба на неонацистски дискове. But then I got greedy and I decided I wasn't just going to take money from my brothers and sisters, I was going to take money from the enemy and I decided to sell other music like hip hop and punk rock and heavy metal. В един момент обаче аз се полакомих и си казах, абе защо да взима пари само от моите брата и сестри в движението, я да взема да оскубя и врага. И започнах да продавам музика, хип-хоп, черна музика, хеви метал и изобщо музикални жанрове, които не са свързани с неонацизма. And because of that, people that I had kept outside of my circle for 8 years, really for my whole life,
started to come into my store, and for the first time, I started to dialogue with blacks and with Jewish people and with gay people and with Muslims. И по този начин хора, социални групи, етнически малцинства, които съзнателно бях изолирал от живота си в продължение на 8 години, покрай тази музика, която им харесва на тях, започнаха да влизат в магазина им, магазина ми, и аз за пръв път видях, че разговарям с чернокожи, с евреи, с гей двойки и други такива, които идваха да си пазаруват от мен. All the people that I hated but never met and never spoke to in my life. Това бяха хора, които мразех априори, без някога да съм имал контакти с тях, без да съм имал възможност да размена две думи с тях или да допусна другояче в живота си. Over time, at first I didn't really want to talk to them, but after they kept coming back and talking to me about music, the conversations got to be more personal. Първоначално аз избягвах да контактувам с тях извън това, че им продавах каквото искат, но полека-лека се заговорихме, те ме попитат нещо, аз им отговоря и започнахме да се опознаваме помежду си, и освен за паричните там сделки, за покупко-продажбите, нашите разговори започнаха да стават и по-лични. Black teenager would come in and he would tell me about his mother that had died of cancer. And I knew that he felt the same pain that I felt when my mother was diagnosed with cancer. And the gay couple came in with their adopted child, and when they held their child, I knew they felt the same love that I felt when I held my own. Идва при мен някакъв чернокож юноша и както си пазарува, ми споделя, че му е криво, защото току-що на майка му са поставили диагноза, че е болна от рак. И аз се сещам, че моята майка също беше починала от рак преди няколко години. И ми хрумва, че този човек може би изпита същата болка по загубата на майка си, каквато аз изпитах по моята майка. Или пък идва някаква гей двойка, която си осиновила детенце, носи си го на ръце, радва му се, цунка си го, и аз се сещам, че аз също имам малко дете, което обичам по същия начин, както тези два гея си обичат тяхното, т.е. те са хора като мен. And I began to realize that we had more similarities than differences. And the differences that we had were cultural, but they were things that enriched our society and made us interesting people, not pushed us apart. И аз започнах да си давам сметка, че ние имаме много повече общо помежду си, отколкото неща, които ни разделят или разграничават. И тези неща, които ни различаваха едни от други, всъщност полека-лека осъзнах, че те обогатяват нашето общество, вместо да го натоварват, и те са причина за близост с тях, а не причина за деление и за омраза. When I became too embarrassed to sell the white power music in front of my new friends, I removed it from the inventory, and because it was so much of my sales, I had to close the store. I just couldn't support the store anymore. И в един момент ме досрамя да продавам неонацистка музика за превъзходството на белите и така нататък, расистски химни, и аз ги свалих от лавиците, но понеже ви казах, че те всъщност представляваха голямата част от приходите ми, магазина фалира и трябваше да го затворя. At the same time that I lost my job, my livelihood, my wife left me and took the children because she wasn't a part of the movement and I didn't leave fast enough. I didn't have a good relationship with my parents anymore because I pushed them away. And I lost my family. I lost all the people that I had put around me for those 8 years. В момента, в който магазина ми фалира, аз претърпях и друга загуба. Моята съпруга ме напусна с двете деца, като ми ги отне. Причината за това беше, че според нея аз не можах достатъчно бързо да се разгранича от моето движение. Аз трябваше по-енергично да сложа кръст на миналото, така че аз едновременно загубих попрището си, загубих поминъка си, източниците си на доходи, загубих семейството си и постепенно загубих и приятелската си среда. Всичките тези хора, които бях изградил като група и бях събрал заедно в името на обща идеология. So here I was again without an identity, without a community, and without a sense of purpose. And for 5 years I went through a major depression where every morning I wanted to kill myself when I woke up. И по този начин аз се озовах отново в изходно положение. Човек без самочувствие, човек без самоличност, човек без цел в живота. И така преминаха следващите 5 години от живота ми,
Всяка сутрин, уверявам ви, аз се събуждах с единственото желание да престана да живея и много пъти съм обмислял самоубийство. And a friend of mine recognized that if I didn't change something in my life, that I probably would die. So she encouraged me to apply for a job at this very tiny, small company called IBM. Тогава една моя приятелка, която и дожаля за мене, видя, че аз се лутам, не знам какво да правя с живота си, ми даде съвет, защо не си потърсиш работа. И там ме насочи към една такава дребна фирмичка, едва ли сте я чували, каза се IBM. But because I had spent this time outrunning my past, not talking about it, covering my tattoos, growing my hair, moving, making new friends, I was terrified to start this new job because I knew that somebody would find out about my past. Но аз не знаех как да постъпя към тази нова работа, не знаех как изобщо да кандидатствам за нея. Аз бях прекарал 5 години, опитвайки се да избягам от миналото си, опитвайки се да не срещам хора, които ме познават, да забравя какъв съм бил, да забравя всичко за това, което съм вършил през годините. И си казах как ще отида аз на интервю в IBM, като целия съм покрит с татуировки. Аз не мога да им покажа какво съм работил в миналото. Те ще разберат, че съм бил неонацист и просто ще ми покажат вратата. But she convinced me to do it, even though I told her she was crazy. I said, I've got tattoos, I didn't go to college, I'm a former Nazi. I went to 5 high schools, I got kicked out of all of them, one of them twice. And I told her she was crazy, I didn't think it was going to happen. И аз си казах, бе, ти луда ли си, че ми даваш такъв акъл? Аз съм изключен от 5 гимназии, от една от тях 2 пъти. Целия съм покрит с татуировки, какво ще напиша в биографията си, че съм бил неонацист ли? Ми те въобще няма да разговарят с мене, но въпреки това те ме придума. But I wrote my first resume. I lied on my first resume and I got the job. Написах си една автобиографика, всичко вътре беше лъжи и измислици, но ме взеха на работа. And on my first day there, of all the millions of places that IBM, this gigantic company, could have placed me, where did they put me? My old high school that I got kicked out of twice to install all their computers. Първият ми работен ден, къде да ме пратят от целия свят, тази гигантска корпорация, на която почти всеки жител на земята и е клиент, те ме пратиха в точно това училище, дето ме бяха изритали 2 пъти от него, за да им инсталират компютърна система. You can call it God's will, destiny, karma, fate, whatever you want, but I was terrified. Както щете го наречете това, Божия воля, съдба, карма, участ, орис и т.н. Но това беше първата ми задача и аз отидох там да инсталирам компютри. I knew that I was going to walk into that school, even though it was 5 years later, and I had completely changed, and that somebody was going to say, there's that former Nazi, he needs to get fired and he needs to leave, and my life would go back to the same miserable existence that I had before I got that job. Отивам аз в училището и треперя от страх и си казвам, кой ли ще ме познае сега, кой ли ще каже на шефовете ми, абе той човек, ние тук сме го гонили 2 пъти, той е неонацист, от баш ли него намерихте да ни пратите да ни върши работа, и се чудя кой ли ще ме познае, за да съобщят на моите шефове кой съм всъщност, че да ме уволнят още същия ден. And who did I see in the first 5 minutes on my first day at work? But the old black security guard that I got in a fist fight with, they got me kicked out of school for the second time. И още на петата минута, кого да видя на среща си, охраната, един възрастен негър, когото бях прибил с юмруци, и това беше повода да ме изключат втория път от училището. And here I was, this grown man, I was shaking. I didn't know what to do, I didn't know what to say, I didn't even know if I was going to pass out or not, but I decided that I had to do something in that moment, so I chased after him and I found him in the parking lot. Виждам го този стар охранител и си казвам, аз или ще припадна, или нещо трябва да му кажа, трябва по някакъв начин да изляза от ситуацията, и тръгнах след него и го проследих до паркинга на училището. And when I tapped him on the shoulder and he turned around, this normally jolly man with a beautiful smile, when he recognized me, he showed fear and he took a step back. He was afraid of me. Когато го застигнах и го докоснах по рамото, този възрастен човечец, кротък, добричък, винаги засмян, винаги приветлив, усмихнат, се обърна и ме позна. И видях, че той се оплаши, защото той отстъпи крачка назад. And all I could think to say at that moment was, I'm sorry.
Единственото нещо, което ми дойде на ума да му кажа в този момент, беше съжалявам. And I stuck my hand out and he shook it and we embraced. We may have cried a little bit. И си подадох ръката, той пък взе, че я пое, здрависахме се, прегърнахме се, може би малко сме се поразплакали, мъничко. But he made me promise one thing, that because I knew what I knew, and because I had found a way to learn from what I had done, that it was my responsibility to tell people about the path that I went down. И той ме накара да му дам едно обещание. След като съм разбрал всичко това, което съм разбрал, след като съм минал по този път, аз трябваше да му обещая, че ще го разказвам на всички хора, които имат търпение да ме слушат, ще го споделям с хората, защото това е една поука, която съм извлякал от живота, която и те трябва да знаят. But I didn't really know what that meant, or maybe I was too scared to do that, to admit my mistakes. And I started to just tell some of the people around me that I was close with who I was. And I was surprised to find out that they couldn't believe that the person I was describing was the person that they now knew. Аз изпитвах боязан от това да си разкрия изцяло какъв съм, що съм пред моите близки, пред хората, които ме заобикаляха сега. Но постепенно започнах да им разказвам с какви хора съм се познавал в миналото, в каква организация съм членувал. И много от тях просто отказваха да повярват, че човека, който имат на среща си в момента, е бил способен на всичко това. And then in 2004, on the day before our Independence Day, I got a call at midnight from my uncle telling me that my brother, who had wanted to follow in my footsteps and be just like me, was murdered. He was shot and killed by people who were intimidated by the color of his skin. 2004 година, точно преди деня на независимостта, ми се обаждат късно вечерта и ми казват, че моя брат, по-малък от мен, когато също бях привлякал към това движение, той беше останал в него, е бил убит от хора, които се опитвал да сплашва и да турмози поради цвета на кожата им. And I knew at that moment that I had a responsibility, not just to myself, but for people that were like my little brothers, that could be affected, that they needed to understand how dangerous it was for anybody to go down the wrong path so easily. И в този момент аз реших, че е мое морално задължение да помагам на хора, както не бях успял да помогна на моя брат, хора, които са се заразили от тази идеология, които са се заразили от тази омраза, да им обяснявам колко опасен е пътя, който са избрали, по който са тръгнали и да се опитвам да ги спасявам, да се опитвам да ги възвръщам към нормален живот. And I decided to start writing my book. It took me 10 years to write it. Тогава започнах, всъщност реших да напиша тази книга, отне ми 10 години да я довърша. Because I had a lot of soul searching, a lot of inner reflection to do about not only how I had affected my life and the lives of my parents and my friends, but also the lives of the hundreds of people who I recruited and indirectly even recruited through the music that I made. Аз минах през един процес на покаяние, през един процес на самоанализ, през един процес на осъзнаване на вината си пред моя брат, пред близките ми, пред многото хора, които бях привлякал за тази фалшива кауза, и то не само чрез вербуване, не само чрез проповядване на омраза, ами дори чрез музиката, която продавах. And in 2010, I started an organization called Life After Hate because I knew how hard it was for people, even if they had lost their ideology, they still had a hard time leaving these movements because they were so attached and it became a part of who they were, that I wanted to create a support group and a mechanism to help people leave those hateful movements. През 2010 година аз създадох една организация, която се нарича Life After Hate или Живот след омразата. Тя беше предназначена да помогне на хора, които може би са изоставили идеологията като такава, но не могат да съберат куража, не могат да съберат смелостта да напуснат групата, в която се движат, защото това са техни приятели, защото това е естествената им среда, те се идентифицират с тях и така нататък, да им кажа кой е верния път, по какво съм направил аз, за да се изтръгна от тази среда и евентуално те да последват моя пример. We're the only organization in North America or South America that actually engages with extremists to help them disengage
from extremism. Ние сме единствената организация в двете Америки, Северна и Южна, която работи с екстремисти, за да им помогне да се откажат от каузата и да напуснат екстремистски организации. We've helped create a network of over 200 people from various different brands of extremism. In this picture you'll see represented Boko Haram, Al-Qaeda, former street gangs from California, former neo-Nazis and IRA. These are all people who were very influential in building those types of extremist movements and who now have found their way out and are helping other people leave those groups. Нашата организация представлява една мрежа от бивши покаяли се лидери на всевъзможни екстремистски организации. Тук на тази снимка виждате членове на бивши скинхед организации, неонацисти, борци за бяло превъзходство, байкърски банди от Калифорния, Боко Харам, Ал-Кайда, всевъзможни хора, чиято обединяваща черта е била омразата и някакъв вид екстремистска идеология. And in getting all these people together, it was amazing all the similarities that we saw between all the different extremist groups and why people join, why they stay in, and also why they leave. Събеседвайки с всичките тези хора, ние бяхме изумени да видим колко много сходства има между мотивите за присъединяване към фундаментално различни групи, които нямат нищо общо помежду си. Ние разбрахме какво кара тези хора да станат екстремисти и да се присъединят към една или друга група, които са абсолютно несвързани помежду си като идеология или дори географски. Because if you're searching for that identity and that community and that sense of purpose, and there's an underlying grievance, whether it's a lack of opportunity, a lack of education, a distrust for government or law enforcement, it's easy for people to focus that energy into something else that puts you against somebody to hate them. Защото когато човек търси своята самоличност, когато търси социалната си среда, когато търси целта и предназначението си в живота и когато същевременно той изпитва някаква дълбока неудовлетвореност, някаква фрустрация в това, че не може да вярва на държавата, че е изоставен от родителите си, че не вярва в правосъдието, не вярва в полицейските сили, в правоприлагащите органи и така нататък, най-лесно е това чувство на изоставеност, на фрустрация, на безсилие да бъде канализирано в някакъв вид всеобхващаща, всепроникваща омраза. So we decided to create a mechanism, and in 2015, Life After Hate launched a program called Exit USA. It's just a website with a contact form on it where people can contact us confidentially if they need help leaving these groups, or if you're a family member of somebody that you're concerned about going down that path, you can ask for our advice, and we'll actually work to disengage these people. Така че като продължение на тази организация Life After Hate, през 2015 година ние открихме един интернет портал, който се нарича Exit USA и който представлява възможност в него да се регистрират, попълвайки тази електронна бланка, хора, които или са отчаяни от това, че принадлежат към някакви организации и се чудят как да ги напуснат най-безболезнено, или пък близки на хора, които участват на деца, юноши и така нататък, които са привлечени в подобни екстремистски организации, те могат абсолютно анонимно, при гарантирана конфиденциалност на личните им данни, да се запишат онлайн, да подадат сигнал за своето съществуване и вече ние ги поемаме и оттам започваме да им даваме наставления, да им показваме, да им помагаме методически как да се откъснат от тази среда, в която са попаднали. When I ran a record store and I started to question my beliefs, that was not because people argued with me ideologically and tried to change my mind. It was because I received compassion from the people that I least deserved it from when I least deserved it. And that's what set the spark for me wanting to change my life. Когато открих този дюкан за музикални дискове, аз започнах да се реформирам, да се поправям като личност. Не защото съм бил изложен на натиск, не защото при мен идвал някой да ми проповядва, че аз трябва да се поправя, трябва да изоставя старите си навици, трябва да се върна към нормалния живот. А защото този дюкян за грамофонни записи, плочи, дискове ми даде възможност да се видя с хора, които бяха различни от мен, с които аз никога преди не бях общувал и да видя, че те са хора също като мен и че нас ни свързва толкова много неща, много повече отколкото ни разделят. And that's how we approach when we work with people through Exit USA, is rather than arguing with them and trying to change their mind on their beliefs, because that just makes people angry and it pushes you farther apart. What we do is we listen.
We listen because they always give us the clues without even knowing it on what's missing from their life, what deficit they have that led them down that path to begin with. По същия начин подхождаме и в тази организация Exit USA. Ние, когато някой се обърне към нас, ние не започваме да го наставляваме, да му проповядваме, да му наливаме акъл в главата. Ние го слушаме. Ние искаме да си каже какво му тежи, да си каже какво не му е натъмън, какво не му харесва в живота, какво му липсва. Понякога от невербалната комуникация, такива скрити признаци, които ние сме свикнали да долавяме, разбираме каква е неговата празнота, какво го е тласнало към този начин на живот, дали е отчаяние, дали е чувство на неудовлетвореност, и ние успяваме по някакъв начин да се настроим към неговите нужди и да му помогнем да заживее нормално. We listen and hear clues about poverty and unemployment and abuse and trauma and mental illness and all the things that have affected them so deeply that they've now learned to blame other people for those problems. Най-често от събеседването си с такива хора ние долаваме проблеми като бедност, като семейна изолация, като това, че са израснали без родители, без родителска грижа, преживели са някаква травма, били са турмозени сексуално или друго, яче по някакъв начин живота ги ощетил. И ето защо те тази болка пренасят върху обществото, върху хора, които с нищо не са им виновни. Because people don't become extremists because they're happy. Никой не е станал екстремист заради това, че е щастлив и доволен от живота. They become extremists or haters because something's missing. Човек става хейтър, става екстремист, става неонацист, защото нещо му липсва. And it's my job to understand what those things are so that I can help fill those holes in their lives. I will help them with job training or education. Sometimes it's tattoo removal. It's hard to get a job with a swastika on your face. И моята задача е да видя какво му липсва на този човек, който е срещу мене, за да ми помогна да го преодолея. Ако му липсва образование, за да кандидатства за някаква достойна работа, аз му уреждам да учи. Ако има някакви материални затруднения, намираме начин да помогнем. Понякога се обръщат към мен, за да им помогна да си махна татуировка. Естествено, че никой няма да те допусне до интервю за работа, ако имаш свастика татуирана на челото. And when people feel more whole about themselves, when they can support their families and they feel more self-sufficient, it's amazing how quickly the ideology falls away. И когато хората се почувстват по-пълноценни, когато се почувстват по-независими, материално, социално, когато те са в състояние да издържат семействата си, най-близките си, децата си, нямате представа колко бързо тази омраза, която ги обхванала, тази изградена върху омраза идеология, те я забравят и се отърсват от нея. Because the ideology was always a crutch when they felt the most broken. It was something that they adopted to be able to blame somebody else so that they could feel better about themselves. Тази идеология за тях е била нещо като моментно влюбване, като някакъв моментен импулс, когато са видели, че живота им се разпада, когато са видели, че те са прекършени от съдбата, те са се обърнали към тази идеология, защото това е бил единственият достъпен за тях изход. I just want to talk for a minute about what the state of the movement is today. Искам малко да поговорим и за това каква е сегашното състояние на неонацистското движение. When we think about the far right and extremists, we think about skinheads, tattoos, swastikas and the Ku Klux Klan. Когато стане дума за крайната десница, за десни екстремисти, обикновено ние се представяме образи като тези. Дигнати ръце за поздрав, качулки, куклукс клан, свастики, развети знамена и така нататък. But 30 years ago, I was a part of a group of people who tried to come up with a way to mainstream the ideology. Преди 30 години аз обаче бях в група от хора, които се опитваха да нормализират поне външно тази идеология и да я насочат към легитимното общество, към мейнстрима. The idea that we had was called leaderless resistance. We taught people that by looking like this, you scare people away, even if they have racist feelings. Ние създадохме една идеология, една практика, по-скоро, която наричахме leaderless resistance или съпротива без водачи. В основата беше идеята, че когато ти изглеждаш по подобен начин, когато си с качулка, когато си татуиран с свастики, с разни синджири по врата и така нататък,
ти отблъскваш симпатизанти на каузата си, вместо да ги привлечеш, дори дълбоко в себе си те да са расисти по нагласа. And we taught people that you would be more effective in recruiting people and spreading the message if you grew your hair out and you didn't wear swastikas or wave the flags, you didn't get tattoos, and instead you wore a suit and a tie and you went to college and you infiltrated the masses and spoke to them in a way that was more acceptable. Ние решихме, че е много по-ефективно за нашата кауза, за нейното разпространение, за завладяването на умовете на масите, така да се каже, ако ние изоставим тези качулки, ако махнем тези железа, с които се кичехме, ако престанем да се татуираме с свастики или да развяваме знамена или да палим кръстове. Много по-ефективно би било ние да сме облечени с костюм, с вратовръзка, да сме завършили някакъв колеж, висше образование, да имаме някаква почтена работа и тихомълком да си разпространяваме нашата идеология сред колегите, сред хора, които са податливи на нея, вместо да им я набиваме с чук в главите. And what happened was a perfect storm. Because of the internet, it made it much easier to spread propaganda and false news. The same things that I was used to reading and hearing about 30 years ago were now much easier and sitting with ready access to millions of young people behind computer screens. Какво става в днешно време? Ами интернетът страшно много облекчава задачата на тези скинхедове, на тези расисти и нацисти, защото това, което на времето правяхме с масови събирания, с веяне на байраци и така нататък, днешно време може да го направи всеки един, който си стои анонимно в стаята си с една компютърна клавиатура, да разпространява каквито си иска неонацистски лозунги, лъжи, фалшива информация, дезинформация и така нататък, и да промива мозъците на хората. And these embers were glowing for 30 years, waiting for something to happen. And then on November 7th of last year, during an election in my country, it was as if a bucket of gasoline was kicked over and it lit all those sparks on fire. И това усещане на омраза към различните, тази идеология остана да тлее от 30 години насам, очаквайки нещо да я възпламени отново. И наистина на 7 ноември миналата година стана така, сякаш някой ритна туба с бензин върху тези въглени и те изведнъж пламнаха и хората, които бяха така изтлявали под пепелта със своята омраза, изведнъж получиха оправдание и получиха победа, която те смятаха, че заслужават. But we were not the first, because it's happening all across Europe in countries like Bulgaria and Hungary and Slovakia and England and Austria. Ние не сме нито първите, нито ще останем единствени. Това е една тенденция, която се наблюдава в цяла Европа, в страни като България, Унгария, Словакия, Великобритания и така нататък. In fact, it's happening all across Europe. Може да се каже, че из цяла Европа се случва едновременно. As people become more disenfranchised with unemployment or with a slow economy, they're turning to easy solutions or what they think are easy solutions. Хората, които все повече се разочароват от икономическото си битие, от бавното развитие на обществата си, от това, че винаги те са в някаква подчинена позиция, най-лесно се насочват към такива лесни решения или решения, които на тях им се струват лесни. And they're using the same words that I used 30 years ago to hate people. They're still using those words, maybe just a little bit softer, to divide people. And these are oftentimes open neo-Nazis who are becoming elected to some of these parliaments. И те използват една терминология, която ние използвахме преди 30 години в моето skinhead движение, може би леко посмекчена, леко позаоблена, но в основата си тя е същата като речник, като начин на изразяване, само че те го разпространяват посредством интернет, посредством мрежата. So now that the suits and ties have normalized and mainstreamed this ideology, what used to look like this. Сега една идеология, която на времето изглеждаше така, с качулките, с дигнатите за нацистски поздрав ръце. Now they look like this. Сега изглежда ето така. They look like your daughters, your students, maybe like some of you. Тези хора приличат на вашите деца, на вашите синове и дъщери, на вашите ученици или на някой от вас.
And they look like this, and they get younger and younger, sometimes as young as 8 or 9 years old. И ето така изглеждат и стават все по-млади. В някои случаи сред тях постъпват деца, които са на 9-10 години. And I know what you're thinking, why all the young girls in these pictures? Не знам дали се питате защо на тези снимки има толкова много млади момичета. Because there is a massive campaign by recruiters all over the world to recruit young girls to spread the message, to make videos. They're specifically targeting young girls from 15 years old to 20 years old to make these videos so that they can attract young boys into the movement. Защото млади момичета по целия свят стават обект на обработка по интернет, на манипулиране, на промиване на мозъците им. Хора по интернет се запознават с тях, представят се за други, за не тия, които са, и ги карат да заснемат видеоклипове със себе си, за да могат с тези клипове, като ги качат в социалните мрежи, да подмамват млади мъже да стават членове на неонацистското движение. I'd like to tell you Grace's story. Grace is a 17-year-old girl from Florida. Искам да ви кажа сега историята на Грейс. Това е едно 17-годишно момиче от Флорида. Her parents contacted me in August of this year because she was making Nazi propaganda videos and she was dating an older boy who was 23 years old and writing the scripts for her. Нейните родители се обърнаха към мене за помощ през август миналата година, защото Грейси заснемала видеоклипове с нацистска пропаганда, качвала ги в социалните мрежи, а пък сценариите за тия клипове и ги подавал нейн приятел или гадже, с което са били запознали по интернет, който твърдял, че е на 23 години. So before I met with Grace, I did my homework. The parents provided me with some information on the boyfriend and I started to go online to see what I could find. Преди да се запозная с Грейс, аз се подготвих предварително, направих се домашното, така да се каже. Нейните родители бяха дали достатъчно информация за този младеж, с когото тя си комуникирала по интернет. Аз направих едно проучване и установих кой е той. Грейс had dated this boy and fallen in love with him over 6 months, but she had never met him. Грейс е общувала с това момче онлайн в продължение на около 6 месеца. Влюбила се в него, но никога не го е виждала на живо. They talked on the phone every night and he sent her pictures and videos. Всяка вечер били говорили по телефона, той изпращал свои снимки, видеозаписи. But as I kept looking into this man, I found out that the photos he was using were stolen and altered. The videos he was using were not his and he recorded his own audio over them and that he was not a 23-year-old man from Idaho, but he was a 35-year-old Eastern European neo-Nazi recruiter. И аз като го разучих, се оказа, че този човек изпраща снимки, които не са негови, те са крадени от социалните мрежи, изпраща и видеозаписи, които също не са негови, върху тях той наслагва своя собствен глас. Той не е този, за който се представя, не е на 23 годишен младеж от Айдахо, а е на 35 години неонацист и вербовчик на неонацисти от една от източноевропейските страни. And because he had convinced her that he was real, and that he was her boyfriend. He also convinced her to send nude photos and nude videos of herself, which he then used to try and blackmail her when she tried to leave the movement. И той до такава степен убедително се представил за това, който не е, и е убедил, че те са гаджета и че той я обича и така нататък, че полека-лека я подмамил да му изпраща свои собствени голи снимки, видеоклипове, които имал намерение да използва, за да я шантажира. And what I discovered was that not only was he doing this to Grace, but he has also done this to at least 12 other girls that are as young as 14 years old. Полека-лека нещата започнаха да се разплитат. Аз констатирах, че той е правил това не само с Грейс, но с още 12 момичета, най-малкото от които е било на 14 години. And he wasn't doing it alone. He was working with a team of other people who were doing this to other girls, as well as creating fake Black Lives Matters social media accounts and also fake jihadist accounts just to spread propaganda and get all the sides against each other to make them angry to recruit more people. И той не е действал самотно, той не е бил някакъв вълк единак, той е работил в група от една бригада тролове, които са вършили същото с много други момичета по интернет, обработили са стотици, може да се каже, млади момичета. Същевременно те са създавали фалшиви профили в Black Lives Matter, това е на
организация за взаимопомощ на афроамериканци, създавали са фалшиви профили в джихадистските мрежи. По този начин, разпространявайки фалшиви новини, те са успявали да насъскват едната организация срещу другата и да предизвикат социални раздори. By the time I completed my research, I found out that there were teams of people doing this to hundreds of thousands, to thousands of young people. They were creating hundreds of thousands of fake social media profiles to influence things, to recruit people, to spread misinformation from fake news sites that would make these young kids who were searching for something, who wanted to do something that mattered, find this fake information and continue to go down a rabbit hole until they became recruited. И полека-лека се разбра, че това е всъщност една много организирана група от вербовчици с общо командване, с командна верига нагоре-надолу, които се занимават индустриално с това да създават десетки хиляди фалшиви профили в интернет за разпространяване на фалшиви новини, на социални интриги, на промиване на мозъци на податливи млади хора, най-вече момичета, за да могат постепенно да ги приобщат към своята кауза, да разпространяват дезинформация, да дестабилизират обществото и да промиват мозъци на млади, чувствителни и податливи хора. So I just want to leave you with this message now that I've told you a little bit about my life and showed you the contrast of how I was recruited in a very personal way to how young people are being recruited today in a much more efficient way. Translate that, I have more to say. Защо ви разказах всичко това? За да ви направи една съпоставка между начина, по който аз попаднах в това неонацистско движение, начина, по който аз бях вербован преди 30 години и далеч по-ефективните методи, които използват съвременните вербовчици, за да достигнат едновременно не до един и двама, а до десетки, стотици хиляди чувствителни души. We have a major problem with misinformation and propaganda, and it's getting into the hands of millions of our young people in every country. The most vulnerable young people are being targeted, people who are looking for that place to belong, and they're being recruited. Имаме действително колосален по мащабите си проблем с разпространяване на фалшиви новини, с дезинформация и пропаганда, и той се провежда в индустриални мащаби. Той е насочен към най-чувствителните млади хора, към тези, които се чувстват самотни, уязвими, неразбрани, изоставени, без компания, без чувство за самоличност и собствено достоинство, защото те са най-податливи на обработка. So as responsible adults, teachers, parents, NGOs, we all have a part in this. We all have a part in listening to the young people. Young people don't want to be talked to, they want to be heard. I said that. Така че като отговорни възрастни индивиди, като членове на гражданското общество, като членове на неправителствени организации или на властите в съответните държави, ние имаме отговорност към тези млади хора, които стават жертва на подобни организации. Младите хора не обичат да им се говори назидателно. Младите хора, както вече казват, искат да бъдат чути, искат да бъдат изслушани. Teachers can teach in more empathetic ways. Artists can create more inclusive art. Counselors can listen for the clues that might show signs of a young person going down this path. Parents can listen to their children and support what they're passionate about and help guide them. Учителите би трябвало да преподават с повече емпатия на учениците си. Училищните педагози и консултанти би трябвало да се услушват, когато работят за децата, за издайническите знаци, че дадено дете има проблеми личностни или че е станало предмет на такава обработка. Членовете на семейството трябва да следят признаците на повлияване на детето им от разни вредни влияния и да сигнализират незабавно. Хората на изкуството трябва да създават произведения на изкуството, които да бъдат насочени към изграждане, стимулиране на едно по-приобщаващо, по-интегрирано общество. I would like to end here and thank you very much for coming to hear my story. If you have any questions, please feel free to reach out to me or my organization. I want to leave you with a challenge. I want you to go out there today and pay attention to what happens after you do this.
Do something kind for somebody who you don't think deserves it, because the chances are good they're the ones who need it the most. С това аз приключвам. Ако имате някакви въпроси към мен, с удоволствие ще отговоря. Ако не, ви пожелавам дано да сте научили нещо или да сте извлекли нещо от това, за което говорихме. Искам да ви оставя и с едно отправено към вас предизвикателство. След като си тръгнете от тук, вижте някого, непознат човек, който знаете или усещате, че не заслужава това, и му направете една добрина. И вижте как ще реагира. Thank you very much. Make good happen. Благодаря ви много за вниманието. Ако има въпроси, моля само да поискате микрофона, за да мога. I have a question if there are no questions from the floor. There's one. The lady has a question. Аз искам да попитам. В момента има подемна движението за бяло първоходство в САЩ. В същото време методите. Методите вече са различни. Набират се женове чрез комерциални методи. Млади красиви момичета, както се прави в рекламата на продукт. А участниците, както видяхме от видеото при победата на Тръмп, са богати, бели, образовани хора. Is that your question? Sorry. Well, first of all, I don't think that there are necessarily new white supremacists in the United States. I think that there was always racism that existed. Първо, не смятам, че има някакви нови бели супремацисти в Съединените щати, хора, които проповядват превъзходство на бялата раса. В нашата страна расизма винаги си е съществувал. I just think that was what was unacceptable years ago, now because of the political climate that we have, they feel very comfortable and emboldened coming out into the public. Аз смятам, че дълго време тяхното поведение се смятало за социално неприемливо, но по-настоящем с политическите развития в Съединените щати и с изхода от изборите, те изведнъж се чувстват окуражени и овластени и престават да се крият, просто излизат на светло. And because they're creating this mainstreaming, this normalization of the racism now, you are seeing new tactics happening where they are recruiting younger people who feel like they don't have a future and they're looking for an answer and they find an answer in that. И точно по тази причина те да се чувстват по-уверени, че ще минат безнаказано, те използват нови по-ефективни тактики за вербовка на млади хора, особено такива, които са чувствителни, които са податливи, защото знаят, че нищо няма да им се случи. But I would also say it's not just the United States, we're seeing increases in almost every country on earth. Everything from Germany to Austria to Hungary to Norwegian countries, even in places where you wouldn't think, like Japan and Brazil. Но това не се отнася само до Съединените щати. Ние виждаме окупитване на расистите, на неонацистските, екстремистските движения във всички точки на света. Цяла Европа, Австрия, Германия, Скандинавия, където човек никога не е можел да предположи, че има подобни неща. Дори и в Япония, която е едно така доста спокойно и хармонично общество, и там има надигане на неонацистски елементи. Аз искам да ви благодаря за това, че сте си дали труда да дойдете до България и да разкажете вашата история. Беше ми много интересно и мисля, че имате няколко много важни послания, които специално в момента в България са много на дневен ред и е важно да бъдат чути сега. Затова благодаря ви за представенето. Моя въпрос засяга капацитета на правоохранителните органи да реагират на случаи, които са членство в неонацистски групи и извършване на престъпления от омраза от тези групи.
Ако може да ни кажете по времето, когато вие сте бил член, имали ли сте сблъсък с правоохранителните органи? Как смятате, че за последните 20 години се развива техния капацитет да реагират адекватно, да провеждат обективни разследвания и да водят до превенция на такъв вид действия? Доколкото знам, в Германия, например, има отделен отдел на правоохранителните органи и служба за защита на Конституцията, която е специално подготвена, за да праща агенти в неонацистски групи и след това да провежда обективни разследвания на техните престъпления. Как бихте оценили изобщо еволюцията на капацитета на правоохранителните органи да отговаря на това? Благодаря. I don't, you know, I'm sure that there are undercover operations happening with law enforcement. I don't know because I don't really cooperate with law enforcement when it comes to that, because it's very important for me to keep my credibility when people come to me confidentially. I have to be able to maintain that. Аз не мога да говоря от първа ръка за начина, по който правоприлагащите органи работят с подобни явления, защото аз официално не сътрудничам с тях. И съзнателно го правя това нещо, защото аз оказвам гражданска подкрепа на хора, които искат да се разграничат от своите екстремистски възгледи и движения. И ако те заподозрят, че аз работя същевременно и с полицията, губя всякакъв кредибилитет пред тях. But I can also tell you that when I was involved and I committed acts of violence, there were some police officers that would get to the scene first and tell us to leave, let us go, because they were coming to our meetings. Но мога да ви кажа от собствен опит, че когато аз самия бях скинхед и когато извършвахме актове на насилие, когато тормозехме хората, обикновено идваха едни и същи полицаи най-напред на местопрестъплението и ни казваха така тихомълком да се разпръскваме, защото след това виждахме техните лица на нашите сбирки. But that was a very small minority. The majority of the police, because they hadn't really had community policing methods back in those days, they approached me in the wrong way that forced me deeper into the movement instead of finding a way to reach me and support me on getting a way out. Но това са едно пренебрежимо малцинство от полицейските служители. В огромната си част тези хора, които реагираха на нашите безчинства, обикновено ние все още тогава нямахме гражданска инициатива за нали, граждани, които да насаждат, които да съблюдават реда и да следят за правоприлагането. Разчитахме изцяло на униформената полиция. Те се отнасяха по начин, който не само не успяваше да ни излекува от нашите залитания, но ни вкарваше още по-надълбоко. Те ни малтретираха и ние се чувствахме в отговор длъжни да станем още по-радикални. If a police officer would have been the one that came to me at 14 years old instead of the man who recruited me, and he said, I see that you're searching for something, that you want a greater purpose, that you want to belong to a community. Why don't you come with me and become a police cadet or learn how to do that? I would have gone that way too. It was just a matter of who intercepted me when I was the most vulnerable. Когато бях на 14 години в оная глуха уличка с тази ганджа и към мен, ако се беше приближил един униформен полицай и ми беше казал, бе, виждам, че ти е скучно, че нещо ти липсва, че се чувстваш, че се чудиш какво да правиш със себе си, на къде да се обърнеш, към кого да принадлежиш. И ела тук, аз ще покажа ние как работим, ще те запиша в полицейското училище, ще станеш къде, че носиш униформа и така нататък. Може би аз ще да го последвам него. Просто беше въпрос, кой първи ще ни подаде ръка тогава в момент на нужда. He's putting words in my mouth. I heard ganja again. Bulgarian is longer. Did I get that right? Am I learning the language now? Yeah. Bulgarian is longer. It takes more words. I learned fast, if you haven't noticed. Thank you for that question. Yes. Здравейте. Аз имам два въпроса. Oh, there you are. Два въпроса. Първият въпрос е, в САЩ винаги е съществувала също така силна антирасистска лява и антиавторитарна сцена, която се противопоставя на неонацизма по радикален начин също. Какво мислите за тази сцена? За този начин на противопоставяне като цяло? И втория ми въпрос е, дали сте получавал заплати? Let me answer that question first, because okay. I won't remember. Първо да отговоря на този въпрос и после ще зададете другия. Yes, we have left-wing extremists
Antifa, we have anti-racist skinheads, and you know, I think the majority of them know how to counter in a very peaceful way. But there are certainly some who do it in a very violent way. Имаме и леви екстремисти, имаме също скинари, които обаче са антирасисти и те използват подобни методи, за да се противопоставят на насилието с насилие. Понякога, ще ви кажа сега, има, понякога се стига и до сбивания, стига се до насилнически актове, ще ви кажа малко повече подробности. And I have mixed feelings about this. Честно казано, тези хора предизвикват у мен смесени чувства. Because I can tell you that sometimes I want to strangle those people too. But I know that if somebody would have punched me or attacked me when I was involved, I would have come back with a gun and 10 people with guns that were bigger than mine. And that would not have ended the cycle, it would have just continued the cycle. Понякога тези неонацисти толкова ме дразнят, че ако зависи от мен, аз би ги удушил. Но знам, че насилието поражда насилие. Когато аз бях неонацист, ако някой дойдеше при мен да ме удари, аз щях да си отида и да си взема пистолета и с мен да доведа още 10 души с още по-големи пистолети от моя и това в никакъв случай нямаше да свърши добре за никоя една от страните. And I know this sounds very strange and I said it before, but really what changed me was the people that I hated, that I didn't know, when they showed me compassion, even though I didn't deserve it, that's what forced me to change. Още веднъж ще ви кажа какво всъщност ме промени. Това беше хората, които дойдоха към мен, при мен в магазина ми и ми показаха човечност, показаха ми състрадание, показаха ми съчувствие в момент, в който аз не го заслужавах. И това действително ме промени из основи. This is a movement of insecure, misogynistic men who, when they get attacked, want to attack even more. So it doesn't stop. Неонацистското движение е движение на неуверени в себе си, хора, които мразят жените, мизогинисти, и които, когато се чувстват ощетени или нападнати от обществото, те контратакуват. И вторият ми въпрос е, дали сте получавал заплахи от своите бивши съмишленици? I probably have a few on my phone right now from най-вероятно в момента имам няколко от последните няколко часа на телефона си, на пощата си. For 20 years I've received threats. For 20 years people that I love have received threats because of what I do. Most recently I get death threats probably about 5 or 10 a day on some days. Получавал съм заплахи, разбира се, и хора, на които държа и обичам, също получават заплахи за това, което върша, за моята дейност. Получавам смъртни заплахи средно по 5 на ден последните години. If I would have stayed, my life would have been more dangerous than it is now. I was willing to give my life for something terrible and evil many years ago. I'm certainly willing to give my life for something good that I believe in now that I know will help humanity. Аз се чувствах повече застрашен с насилствена смърт, когато бях член на движението, отколкото сега. Тогава го бях преглътнал, бях готов да умра за нещо лошо, отвратително, нещо зло. Днешно време съм готов да умра, но за нещо добро. Това е разликата. I think we're going to take one more question, but I just want to say one last thing. Имаме време за още един въпрос, преди това искам да кажа едно нещо последно. I feel very responsible for what I did for those 8 years. I know I've spent 22 years of my life trying to dismantle and take apart what I helped build. But during those 8 years, I put a lot of ideas into the world. I planted a lot of seeds of hate. Now I feel like a gardener. I feel like I'm always pulling the weeds, even today, from all those seeds that I planted. През тези 8 години като член на това движение съм направил неща, които след това 22 години се опитвам да разруша. Аз се чувствам като градинар, защото в продължение на 8 години аз посявах семената на злото, а вече 22 години се опитвам да ги изкореня тези бурени. I was lucky to get out, but I know too many people that ended up dead, that ended up in prison, that have ruined their lives forever. And I know that there are kids who are learning this now today, and even older people. It's not just about kids that are not going to have the same luck that I had.
Аз може би извадих късмет, защото успях да напусна това движение безболезнено. Има други, които нямаха моя късмет, някои от тях загинаха, други са в затвора, трети станаха наркомани, провалиха живота си, съсипаха се като личности. Така че в днешно време аз наблюдавам хората, които се присъединяват към това движение. Те са обикновено млади хора, деца, юноши, тинейджери, но има и пълнолетни и възрастни индивиди и се чудя кои от тях ще имат моя късмет и кои няма да го имат. And being one of the only people in the world who has this experience, who's managed to get out and speak about it, it's my duty to do that. It's my responsibility to help erase something that I helped create. И като един от много малкото хора в света, може би, които са успели да напуснат този вид движение, аз смятам, че е мой граждански дълг, моя отговорност пред обществото да положа всички усилия, за да разруша онова, което на времето помогнах да се съгради. One more question. Още един въпрос и приключваме. Ами... No, аз всъщност имам за два въпроса, може би ще изберете един от двата. Okay. Първия е, бяхте ли изненадан, когато се оказа, че Доналд Тръмп ще бъде президент на САЩ? И втория... No. Не бях. Well, that would be, тогава би бил въпросът ми защо. И смятате ли, че медиите, извинявайте, имат така наречените от него либерални елит и медиите имат всъщност някакъв начин вина, носят вина, че не са идентифицирали неговия електорат и не са по някакъв начин показали... I mean, delivering the message that you were saying, a message of... No, I understand what you're saying, yeah. So was I surprised? No. Why wasn't I surprised? Because I know that world too well, and I know how big it is, and I've been screaming about it for the last at least 10 years, that we needed to watch that it was growing, that all these people that were raising their hands, congratulating everybody, saying, membership in hate groups went down, yay! No, it just became invisible. You just can't see them anymore. They blended in into the mainstream. Дали съм бил изненадан? Не, защото 10 години наблюдавам как тази зараза се разпространява, обхваща все повече хора, те не са толкова грамогласни. Всеки път, когато успяваме да привлечем някого към страната на нормалното, ние крещим от радост, викаме се, айде, един по-малко са, намаляват и те нататък. Не е вярно това нещо. Те се увеличават, само че вече не са толкова видими, мълчат си, разпространяват омразата, но са станали до голяма степен част от мейнстрима и затова не се набива толкова много на очи. And for that time I was also screaming that we needed to focus within our own borders for extremism, because the truth is since 9/11 more white supremacists have killed people on American soil than any foreign or domestic terrorist group combined, yet all of our energy was on extremism from jihadists coming from the Middle East. И същевременно аз през тези последни 10 години призовавах ние да фокусираме усилията си вътре в рамките на страната, защото сред нас има достатъчно много екстремисти. Ние бяхме прекалено заети да дебнем Ал-Кайда и джихадистите и да ги изтребваме насам натам по света и да се борим с тях. А същевременно обективен факт е, че от 11 септември насам много повече хора са загинали на територията на Съединените щати от ръката на бели екстремисти, които са домашно отгледани, така да се каже, отколкото от ръцете на екстремисти от Близкия изток или от други терористични организации. And with regard to the liberal media, I just want you to know that that's one of those code words that the Nazis use for Jewish media. So we should be careful about that. They use a lot of coded words that mean something else. Искам да ви предупредя, че като става дума за либерални медии, това е едно понятие, едно кодово название, което неонацистите използват за еврейските медии. За тях евреин и либерал са тъждествени понятия, така че в техния речник има много шифровани
терминологии, които трябва да имате предвид и да отчитате, като ги използвате. And I don't blame you for using that for not knowing because the whole world doesn't know it. It's people like me that know it because I used to say it. Не, че ви обвинявам, че използвате дума с погрешно значение, вие няма как да го знаете, не сте врели и кипели като мен в нещата, за да знаете какви думи се използват и какво значение им се придава. And I really don't blame anybody for the outcome of the election. It is what it is. People voted. Mistakes were made on both sides. We can blame the media for maybe not focusing in the right place, but maybe, you know, we can blame the things that he said that attracted people. You know, it is what it is. Now I just look forward to see how we can solve the problem and make it a place that reflects American values of democracy, where we can all live, because we're all immigrants. Everybody in my country, 100% are all immigrants. Стана въпрос за резултатите от изборите, дали обвинявам някого, не, никого не обвинявам. Хората си гласуваха, получиха се тези резултати, спечели тази страна, която спечели. Сега да се връщаме назад и да търсим вината, дали медиите, защото не се фокусираха достатъчно в правилните проблеми, дали неговата убедителност, знаете, че той умее да говори убедително, той е много така медийна личност и успява да убеждава и увлича хората след себе си. Станалото станало, дайте да гледаме сега напред, да видим дали той ще успее да изпълни обещанията си, да направи Америка едно по-добро място, защото нека не забравяме, че всеки един американец е имигрант. Той от някъде идва. What's her? Докато ви слушах, изредих поне 10 академични дисциплини, в които би било добре да изнасяте лекции. Имате ли академичен опит? Канят ли ви в университети? Ако ви поканим в български, ще дойдете ли? Thank you, first of all, for your question. I was a professor at the college level teaching personal leadership and personal branding for a while. I graduated at the top of my class with a degree in international business and international relations from DePaul University. And I lecture to universities, I lecture to governments, I lecture to municipalities all the time, and I would be honored to be able to speak wherever you'd like me to, because I think that this is a timely topic that needs to be addressed. Благодаря ви за въпроса. Аз действително имам преподавателски опит. Първо, аз съм завършил колеж, имам магистратура по менеджмент. Преподавал съм в колеж лидерски умения и имам диплома от университета Дюпон в Съединените щати. Изнасял съм лекции и пред други аудитории, пред членове на държавната администрация, пред управи на големи корпорации и така нататък. Имам известен лекторски опит. Ако ме поканят да изнеса лекция в Българския университет, за мен това би било голяма чест и бих се отзвал. I just want to thank the Red House. Thank you so much for having me. Thank you all for coming on very late after work. I think the United States government is buying everybody sushi tonight. No, I'm just kidding. Благодаря сега на Червената къща за това, че ме покани, за тяхното домакинство. Благодаря на всички вас за това, че се отзовахте на поканата след работа, вероятно уморени. Тази вечер Американското посолство в София черпи всички с суши, не беше майтап.